Какво в момента искам да споделя с вас? България е в извънредна ситуация. Ние не сме в редовни парламентарни избори. Ние имаме избори, които са 2 месеца по-рано от редовните, защото в февруари месец се случи нещо извънредно в България. Аз мисля, че и Девин имате принос към това извънредно случило се. Гражданското общество, българина не издържа повече. Каза, нямаме доходи, бедни сме, не можем да си плащаме сметките, никой не ни обръща внимание, искаме народа да бъде в центъра на вниманието. И имаше дни, февруари месец, когато на улицата, във всички краища на страната имаше повече от 200 000 човека. Нямаше как правителството на ГЕРБ да остане. Сега, сигурно в тази зала са ви казали, сбъркахме, извинявайте. Ние забравихме, че управляваме и че подпомагаме и че представляваме българския народ. Ние се качихме на европистата на европейските средства, взехме медиите и смятахме, че можем с медийната манипулация и само с европейските средства да заблудим българския народ. Народът каза категорично не, ние не искаме такава политика. Защото реално много неща сигурно и тук в Девин ви огорчиха. Като казвам, че вие имате принос към гражданското общество, Девин се сплоти, Девин каза на висок глас, искаме си и болницата. И сигурно това, което вие демонстрирахте в София, накара медиите да погледнат по-сериозно на гражданското общество. Аз и в София на няколко места казах, аз съм убедена, че малкият принос към силата, към българина да може да излезе на улицата, го даде и го показа и гражданското общество на Девин. Но след това ще поговоря за здравеопазването.